и живота. Ало? Олег Хайван сте. Ало? Какво? Стой баш на гробища е сваля. После на каткав е? Оле, после Той казва, баш на гробища е сваля. Тук е намерил. Бати, брат, бати Сега ли- риза. Сега ли има? Гробище е рис, никак. Гробища е рис. Добре. Знаете ли какво? Започваме. Гробария идва хората. Тихо. Почвам. Да не ви нашляпам. О, може ли? Нямаше. Ало. Айде един път. Може да запазим мълчание, благодаря. Да, тихо, извинете. Излез от борбата. Скарим се. Къде влезнем? Може на духовете и на всяка път, който стъпка смъртта и съсипа дявола, подари живот на твоя свят. Сам ти, Господи, упокой душата на починалите твои раби. В място светло, в място злачно и в място прохладно. Амин. Амфетамин. Амин. Където няма никаква болка, скръп и въздишка. Всяко съгрешение, което са сторили с думи или дело, или мисъл, прости като благ и човеколюбив Бог. Тъй като няма човек, който да живее и да не съгреши. Един ти, Господи, си без грях. Твоята правда е правда вечна. И Твоето слово е истина. Да съм го преживял два пъти на живо. Амин. Защото ти си възкресението, животът и покоят на починалите твои раби. Христе, Божи наш, и за това на Тебе отдаваме слава с безначалния Твой Отец и през светията благи живототворящ Твой Дух. Сега и всякога и във вечни векове. Амин. Той се пъкал смях. Някой иска ли да каже нещо за починалия? Да, Не го познавах, ама... аз го познах. Братчет. Значи, Който ще го е дойда там. познавал да дойде до тука. Ще хубаво умря, ама... Не Кога е ще ми- хубаво. Абе, не е хубаво, че умря, ама да знаеш, виснал си ми още 50 пакета кока от последния път. Няма да се разберем. Че умрял, не умрял, ще търся Господи наследството. Боже. Тако Боже Господи, ако кай е святено нещо. На мен Е, попадна. Добре. Той даже съм Слушайте го виждал. сега. Само с Росен. Ето там, на църквата. Хайде, пак се стоиш. кебабчета, Моля, и Кебабчета. жито. Абе, този човек няма ли да го заровим? Чак го Ще заровим го малко. заровя аз. Чак ще го И заровим. гробарите от погребалната агенция Живот и здраве. Бах, му майката, фирма кражби и Давайте. продажби. Може да работи? Аз имам един въпрос. Ще да ядете жито. Може да питайте тук, бе. Колко Тика, пламени, бе, кой виж. тика, бе? Оня е там с бялата коса, щях да кажа. Ела да ти белите бага коси. за се, елай. Йой, как ти Ела багаш. тука да те и бъй да те бие. О, Ана. Така. Айде, лека му Отидете да го пръст. папкате. тъй, Ей, Това кой ще беше беше. шефата? да ходим да едем кебабчета и кефтета, на 41 Ежито. се срещнем пак. Аз след Сорно. по-късно ще се... 41. Аз по-късно ще се върна да го изкопая за Ще малко те след върна. време. Едва Вземи му ли. златните зъби. Остай, че камеля работа. Отивайте да ядете Ето, скапа. Ти не забравяш да откраднеш лост, батянка. Този тишина. Чека да малко ми Айде. беше мътно. Айде, Айде, кой айде. жито да ядем, аре. Айде. Довиждане. Довиждане. Тът ни сама. Довиждане. Айде, Държи ми бай. здрав. Да. Да простира Фрим. Знаете, че ще ми каже.